През лятната ваканция много родители изпращат децата си на село при баба и дядо. Там внуците прекарват един или два месеца, докато дойде време за училище или детска градина. Правилно ли е това обаче и как се отразява на подрастващите толкова време прекарано без родителите им? Отговора на този въпрос потърсихме от психологът Димитрина Проданова. Това е едно прекрасно за тях време, е такова безметежно, сладко. Баба прави палачинки, дядо майстори, лъкове, изстрели, правят някакви неща заедно. Значи бабите и дядовците стига да не чупят авторитета на родителите, да бъдат, нали, някакси единни в отглеждането на децата, да не е, нали, баба и дядо позволяват 1000 неща, мама и тати 5 неща. Бабите и дядовците са безценно съкровище за децата. И всички деца, които сега от кабинета ми тръгнаха към баби и дядовци или се връщат оттам, изглеждат толкова щастливи, толкова въодушевени. При баба и дядо децата се радват на ежедневно внимание и игри, което ги кара да се чувстват свободни и щастливи. Баба и дядо имат този ресурс. Те имат спокойствие, имат време. Най-често те са пенсионери, не са хора, които постоянно си гледат часовника. И това е изключително. Тази връзка баба, дядо и внуче трябва изключително да се поощрява. Смятам, че бабите и дядовците трябва много така да са наоколо, но просто с очертани граници, да се знае, нали, че мама и тати са мама и тати, а не мама и тати са деца, нали. Нали, някак си много често се случва бабите и дядовците да по инерция да продължават да се държат своите пораснали деца, все едно са деца, и малко така ги детронират пред децата им. Все едно им сриват авторитета. Димитрина Проданова съветва родителите да прекарват повече време с децата си през останалото време от годината, да намират различни занимания с тях, а най-важният съвет е да бъдем такива, каквито бихме искали да бъдат нашите деца.